Здравейте, приятели! Ето ни и нас от разсъдчетата. Тук виждате как слагаме в момента разсъди. Това са люти чушки, златен кайен. Тук вече сложихме няколко други вида. Многогодишни, яко люти чушки. После предстои да сложим доматки, чери, песколови, сърца биловски, домати розови. Това е един пловдивски каротина, който ни дадоха. Това са нови сортове, които ни дадоха сега на обменът на семена в обеля. И тук сме подготвили съндъчета, в които ги разсаждаме, за да станат разсъдчета, които след това да отглеждаме растеница и от тях да съхраним пак семена, за да ги разпространиме. Продължаваме да споделяме напред семената на добротата и натуралистично. Благодарим!